По програмата в събота. Аз съм Елена Корцал. Румънската кооперация 093 в землището на село Професор Ширково, Силистренска област, начало Величка Славова използва възможностите за получаване на средства от програмите на Европейския съюз. Ние участваме в програмата субсидии за качество, имаме регистрирани площи и за биопроизводство, но от всички програми средствата, които можем да получим, са незначителни. Разходите са прекалено големи в тази област. Разходите са големи, особено тази година, защото в климатично отношение беше доста сложно. Първо измръзнаха около 500-600 декара отделни сортове кайсии. След това имахме едни периоди на продължителни валежи, които наложиха, усложниха обстановката.